Професор Елеонор Макбен разказва за епидемията от испанския грип през 1918 година. Тя пише: наблюдавах развитието на епидемията на испанския грип. Всички доктори по това време казваха, че това е най-ужасното заболяване, което се е случвало някога. Силни, здрави мъже са можели да умрат за един ден. Болестта можеше да се опише като черната смърт, също като тиф, дифтерия, пневмония, шарка, паралич и всички болести, против които са вакцинирали хората по време на Първата световна война. Милиони хора са били заразени от десетки страшни болести чрез въвеждане в кръвта на токсични серуми. Когато всички тези създадени болести започнали своя съвместен прорив, последствията били трагични. Тази пандемия продължила 2 години. Лекарите, които се опитвали да потушат симптомите на заболяванията, добавили към лечението голямо количество препарати. Видях, че испанския грип поразяваше само тези, на които правеха ваксини. Другите, които са избегнали ваксините, са се спасили от грипа. Моето семейство не си направи ваксини и ние не се разболяхме. Счита се, че от испанския грип са умрели от 50 до 100 милиона души. Свидетелствата говорят за това, че испанския грип е бил създаден в лаборатория по изкуствен начин и е бил разпространен чрез вакциниране. Изисквайки да си направи ваксина, наплашеният народ не разбирал, че именно това е бил начинът за разпространение на болестта. Фитнес мафия!